вестите от чужбина. Израел смята да проведе планираната сухопътна офанзива в южния град Рафа, въпреки съпротивата от страна на Съединените щати и други съюзници. Това стана ясно след срещите на американския държавен секретар Антини Блинкън в Йерусалим. Той е потвърдил позицията на своята страна, че е против операцията в град Рафа без сигурен план за защита на цивилното население. Държавният секретар на Съединените щати заяви при посещението си в Израел, че страната му не подкрепя Израелска сухопътна офанзива в град Рафа, в южната част на евицата Газа, без план за защита на цивилните палестинци. Антони Блинкън се срещна с премера на Израел Бенимин Нетаняхо, а след това, заедно с министра на отбраната Йоав Галанд, инспектира потока на хуманитарна помощ към Газа през контролно-пропускателния пункт Керем Шалом. По отношение на Рафа, нашата позиция е ясна. Тя не се е променила и няма да се промени. Съединените щати не могат и няма да подкрепят мащабна военна операция в град Рафа, в която отсъства ефективен план, гарантиращ, че няма да се навреди на цивилните. Не сме видели такъв план. Има други начини и по наша преценка това са по-добри начини за справене с настоящите предизвикателства от страна на Хамас, при които не се налага мащабна военна операция в Рафа. По време на срещата на Блинкън с Нетаняхо Израел е потвърдил плана си за сухопътна операция в град Рафа, въпреки съпротивата на Съединените щати и много други държави. Целта, според израелски представител, била да се унищожат последните 4 или 5 батальона на Хамас, които са разположени в Южния град. Блинкън призова палестинското ислямистко движение да приеме сделката за прекратяване на огъня в Газа и освобождаването на заложниците, която е представена от Израел. Той предупреди, че ако я интересува съдбата на цивилното население в Газа, палестинската групировка ще приеме без отлагане споразумението. Междувременно няколко американски кораба, включително Бена Видес от Войноморския флот на Съединените щати, участват в строителството на плаваш Кей в ивицата Газа, по който ще бъде доставена хуманитарна помощ за бедстващото население. Съоръжението се строи на няколко мили от брега на Газа, а после металната платформа ще бъде свързана към сушата от израелските отбранителни сили. Първоначалният капацитет на морския коридор ще бъде 90 камиона с помощи на ден. А после ще се увеличат до 150 на ден.